Здравейте! Аз съм от национален портал на Google. Сега ще ми е един колега между вас с фактури за по 120 лева за всеки, за да не ви изтрим от Google, иначе знаете, че има такса. Това беше шегичка за стъпяване на леда и на напрежението. Надявам се лекцията днес да ви е полезна. Тя е изцяло практическа, всичко е тествано и проверено от нас. И ако имате въпроси, ще се радвам да отговоря, за да ви извлечете максимална полза от това, което ще разгледаме. За една минутка само за мен и за нашата дейност. През 2013-та фирмата ми спечели SEO агенция на Forbes България Awards, първа агенция на България за тази година и за първи път България. След това с колегите от Серпац сляхме миналата година август. Станахме един много силен и много добър екип, който съвместно постигнахме много добри резултати. Имаме над 80 милиона сертификата, 40 лекции в България, чужбина. И най-големата ни гордост са... В ляво виждате нашия колега Дидо Григоров, който говори в Google, Цюрих, централата на Google. Ние сме единствената българска фирма, допусната там от над 200 фирми от цял свят. Бяха одобрени 5 и единствената в България бяхме ние с нашия кейс стади за успешен проект, което е голям повод за гордост. За нас сме много щастливи. Вдясно виждате колегата Никола Минков, който е в САЩ и сме единствената агенция, акредитирана от Stone Temple САЩ. Единствено в света с акредитация от Stone Temple, които са най-добрите в света според нас. Те работят с клиенти като Amazon, Apple и много големи фирми. И последното ново за нас е, че сме номинирани за European Search Awards, който юли месец чакаме резултати и ще бъдем на награди там, за да очакваме дали ще спечелим. Също сме единствената фирма от България. И така, направо по същество. Кога ни се налага да използваме, да записваме как потребителите и какво правят в сайта, как се държат, къде кликат, къде не кликат. Обикновено това се налага и го правим за клиентски проекти, когато работим добре по клиентския сайт, трафика расте, но очудващо няма ръст в продажбите. Това не говори, че някъде има проблем, нещо се къса, нещо не е наред. Там може да е продукта да е много нисък, като цена много скъп, хората да не го харесват, но по-вероятно е някъде в сайта нещо да не е от към потребителска гледна точка, от юзабилити да не е наред, да трябва да се оправи и е трудно или пък сложно за хората, не им харесва и той ги спъват те да направят поръчка или да се обадят или да направят запитване. Нормално, когато дините сайта да растат запитванията, поръчките, продажбите, ако това не става, значи това е сигнал за вас, че нещо не е наред и трябва да не използвате тези инструменти, които сега ще погледнем, които ви помагат да разберете къде е проблема, който пречи на вашия ръст. По принцип те са няколко. Това са Crazy Egg, Hotjar, Lucky Orange, Yandex Metrica. Общо взето са подобни. Тук виждате те записват буквално във всяка част на сайта, къде отива потребителя, къде клика, кое отваря, как скролира, къде стои и чете. И когато направят 100, 200, 300 записа, те оформят едни така наречени heat map или едни карти, които показват светлите места са най-кликаните, най-посещавани места в сайта, което ви показва как трябва вие да си подредите сайта, как той да бъде структуриран и къде хората, къде отиват и къде не отиват. Всъщност тази картинка много добре илюстрира, когато дизайнер иска да направи нещо много красиво, много газарско в сайта и съответно по-трудно и сложно. А пък хората търсят някакъв по-пряк, удобен и лесен начин да поръчат, да прочитат, да разгледат, за да се изпитат време и усилия и скролиране или разглеждане в сайта. Много пъти, когато се прави сайта, преценката как да е неговия дизайн и структура се прави от агенцията, от веб-дизайнера, от клиента. Тоест, това са ограничен брой хора, които казват, тук това ще бъде,
така ще го наредим по този начин, но това не значи, че това е най-добрият начин. Много колеги казват, че тук е мястото се правят АБ тестове, но истината е, че почти никой не прави АБ тестове, защото те изискват много хора, които да ангажират и те да седнат да работят сайта, за да видят той дали е лесен за употреба или е сложен. Най-нормално, когато сложите някои от тези инструменти в сайта, те се инсталират много лесно, с един ред, който се поставя. Те правят запис на всяка сесия на потребител, като дават от какъв вид устройство влезнат, от десктоп, мобайл, таблет или друго, през какъв интернет, от каква локация, колко време е седяно в сайта. И след това тези записи остават, вие може да преглеждате буквално като видео къде е влизал човека и какво е правил, което е изключително полезно. Когато гледате такива записи, първо аз изглеждам 30, 50, може да стигне до 100, ако има някакъв сериозен проблем, и си водете записки, тъй като ще изненадате какви неща виждате, които дори сте предполагали, че може да са проблем в дадения сайт. Когато получите обратна връзка за вас самите с тези трудности, те ще ви дадат отговор как да, които грешки срещате, как да ги отстраните, как да подобрите ползваемостта на сайта и как съответно да дадете и продажбите, да видите кое спъва това нещо, че човек не стига до финалната поръчка. Някъде нещо се къса или го затруднява и той просто не стига до това, което вие искате. Повече продажби. Това е един примерен екран на Hotjar. Виждате тук, че това е влезнал потребител през телефон. Долу е таймлайн, на който показва колко време той седи. Тук е дадено, че пристоя към 3 минути и нещо. И за цялото това време записа показва той как скролира, разгъва менюто, в каква друга част отива и въобще как се държи в целия сайт. В дясно имате данни за от локацията му, устройството, по кое време е влезнал и други такива данни. Сега, първото, което беше много интересно при един клиент, когато му инсталирахме запис на потребителското поведение в сайта, открихме две неща. Клиента беше си направил промоция на някаква услуга и намалил цената, примерно от 25 паунда на 20. Което е супер, нали, всеки харесва. И поръчва само, че когато влезе в вътрешна страница на самата услуга, там беше забравил да намали там цената. И аз наблюдавам записа, виждам как клиента, потребителя вижда тук ниската цена, това му харесва, влиза вътре да прочете повече за услугата и началната пише 20 паунда, вътре пише 25. Той просто забравил да я коригира. И съответно той започва и сега коя цена е реална или тук нещо ме бодалкат и видя как удра хикса, излиза от сайта. Т.е. това е загубен клиент, който е бил разочарован от това разминаване на тия цени. И в нея казваме на клиента, имаш тук грешка, която трябва да коригираш, за да уеднакви цените, за да всичко да е ясно, да няма съмнение за някакви шашми. Другото беше, че пак за същия сайт, ние го анализирахме по десктоп и мобайл, се оказа, че има един определен процент клиенти, които влизат под таблет. Това минуто се сгъваше по много странен начин и когато искаш да влезеш в услуги, просто не можеш да се кликне да се влезе въобще в този раздел. Съответно пак клиента удра хикса и изгубвате този клиент веднага. Той повече няма да дойде при вас, защото ще каже, този сайт не работи. Значи, когато гледате много такива записи, по принцип проблемите, които са важни, на които трябва да се фокусирате, вие може да ги филтрирате, това са кратките престои във вашия сайт. Тоест престои от минута, минута и половина до две са лоши, къси престои, клиента по някаква причина нещо не му е харесало, не го е подразнило или не го е удобно и той излезе от сайта, което значи, че просто го игнорира. Когато им е дълъг престой, значи сайта е полезен и интересен за човека, той чете, разглежда и го харесва.
Тук пример давам за клиент в Сиатъл, който първоначално този бутон, тук, който виж, той е най-кликания бутон, беше на друго място. Правихме известен брой проби, къде точно да го позиционираме и накрая спряхме да е точно тук на най-кликаемата точка и това се оказа най-така успешния вариант. Защото де-факто това в менюто са начало, различните услуги на клиента, той прави почиста небостъргачи в Сиатъл, а тук е раздела обекти, т.е. обекти, които клиента вече почистил. Това, което доказва, че той е работил по разни сгради и свършил добра работа. Всички хора отиват там и гледат, да видят какво е спорил до момента, да се уверят в неговата качество, неговата работа. Тоест, това разместване на бутоните в менюто, пробите на база на този хитмап, беше много полезно и доведе до много ръст в обажданията и в поръчките към клиента. С тези инструменти е много лесно да проследите, да видите коя е най-кликаемата точка, вече вашата най-важна услуга или пък раздел да го преместите там. Това е друг клиент в Нью-Йорк за колела под наем и рикши в Централ Парк. Както виждате, малко при изрязването картинката съм. Най-кликаемата точка е факто е този бутон тук. Виждате това оранжевото. Първо нямаше бутон и нямаше чак толкова много поръчки. И след това решихме да експериментираме и да сложим бутон, който да е букнал или нещо от сорта. Съответно виждате, че най-много започва да се клика там. Хората очакват в този слайдър, където поръча сега обади се или пък заяви. Просто някакси интуитивно те винаги търсят там да има едно кликане, да има някакво действие. Така че записа на тяхното намерение ти подсказва вие как трябва да структурирате дизайна, с къде има call to action бутони, бутони за поръчка и други такива. По този начин повишавате ефективността на сайта, повече поръчки събирате обаждания и хората са по-удовлетворени, защото могат веднага да заявят дадена услуга. Тук е така наречените фунели или пък фунили, както може да ги наречеме, когато може да нагласите във вашия сайт, че желаете пътя на потребителя да бъде влизайки в началната страница, после да отиде в съответната услуга, където да се обади или да я поръча. А в предната картинка, преди да има този бутон, Book Now, това първото нещо беше 100%, а тук като реализация беше 0%. Когато слагаме бутона поръчай сега рикша или колело, хората интуитивно натискат там и пускат заявка, попълват своите данни. Съответно вижте как конверсиите стават вече 12%. Само с един бутон, но който нали, е тестван и е сложен на правилното място с подходящия текст, също може да тести, защото цвета също има значение. Той трябва да пасва на дизайна сайта, но и да по някакъв начин малко да се отличава, за да е добре видим. Тук с друг клиент за детски дрехи инсталирахме Яндекс Метрика. Изгледах доста записи, които ни наведоха на мисълта, че сайта при нас изглежда и работи добре, но се оказва, че при различните хора, при различните устройства се появяват някакви проблеми, за които ние дори не подозираме няма как да ги изпълним при нас. И първо при клиент с iPhone, долу куки полисито, което излиза и се показва, пречи при разглеждане на продуктите или може да се затвори. Виж, това са наблюдения, които съм гледал видеозаписи с часове и си вода бележки какви са проблемите в сайта, които програмистът трябва да ги отстрани. Много картинки не се визуализират въобще при Android. Има панел за куките, седи прозрачен и закрива другата част. Вече при клиенти с бавен интернет, виж там колко бавно
Понеже тестите на десктоп, на оптичен интернет, вероятно, според скоростта е супер, но реалният клиент много пъти излиза през телефон, скоростта му е по-бавна и той започва да се изнервя. Вие го виждате това нещо, как в бавния интернет, колко време при тях лодва и виждате, че това действително е бавно и оттам вие губите. Той просто няма търпение да изчака и затваря сайта. Малко ще показва полетата при регистрация, там е изключително важен въпрос. И вече ако попаднат от Google на някакъв продукт, който е изтрит и не го намерят, а те търсят точно него и те затварят сайта и също го губят. Ако изгледате много видеа такива с вашия сайт, вероятно още много изводи може да си извадите, които да отстраните и да повишите вашата ефективност. Това с полетата е изключително важен въпрос, тъй като даже отдей говорих с един колега отвънка, който каза, че при тях имали такъв проблем. Магазин за някакви стоки, който зарежда плъгин на куриерска фирма от самия сайт на куриерската фирма. И когато каже, въведете град, първо той започва да въвежда ПЛ, плъгина почва да зарежда, за да дърпа базата данни от другия сайт с градове. Зарежда на 2 минути, докато извлече всички да я визуализира. И човек съответно се изнервя и въобще не го изчаква това нещо и затваря. И те са го установили това нещо пак с видеозапис и са изтегли цялата база и се качили при тях, за да става това зареждане много по-бързо и да не се изнервя клиента, докато трябва да си посочи от кой град е той. Което сами разбирате, че е много... Много е базово като проблем, но пък оказва се решаващо за тези така наречени изоставени колички, когато не се финализира поръчката до край. А тези полета, това са указания от Google, официален има документ за това, понеже вече сайтът минават към Mobile First Index, т.е. те се гледат и оценяват предимно под телефон или такъв съответен User Agent. Полетата трябва да сведат до минимум и да са максимално опростени. Т.е. да нямате име и фамилия, а да имате само на поленце, където да си напишете Иван Петров. Защото на телефон трябва да скролирате, да введете първо име, да скролирате второ поле на фамилия. Знаете това, колкото повече полета имате, е по-неудобно. А виждате тук вече имаме град, улица, номер, дори квартал, което са 4 полета. Ако има и код, понякога им остават 5, което е много изнервящо, много досадно. И аз съм гледал записи, когато клиента прави поръчка, стига до кошницата, започва да поръча, да попълва първо поле, второ, и като вижда много, че може 8 полета, удра хикса и се отказва да завърши поръчката. Тоест от тия много полета, вие губите. Една голяма част от клиентите ви напускат сайта и не поръчват. Ако направите име, адрес и още каквито данни ви трябва с до 3-4 полета, ще усетите значителен ръст във вашите продажби. Може да го експериментирате това нещо. Много от платформите има дори плъгини, които намалят полетата. Примерно за WooCommerce има плъгин на Checkout Editor, нещо от сорта беше, който може да махате излишни полета, да останат много малко, 2-3 полета. И тогава конверсиите се дигат много значително. Много пъти. Само искам да кажа за инструментите, че Hotjar е безплатен, до 4-5 сайта беше безплатен. Lucky Orange е $10 на месец. Yandex Metric е безплатен. Т.е. че може да още от утре да си ги регистрирате и да си вземете код, той е един JavaScript Red код, който да сложите в вашия сайт и да започнете да анализирате как се държат хората в сайта ви. Общо взето са доста подобни, като единствено смятаме, че Yandex Metric е малко по-тежък и забавя скоростта на сайта, затова предпочитаме Lucky Orange или Hotjar. И Crazy Egg понякога. Но който да използвате, винаги ще бъде от полза.
Това са нашите социални канали, където в YouTube правим доста видеоматериали с български специалисти и с западни такива, които са на високо ниво. Специалисти от Google, от дигитални агенции. Така че може да ни следите в социалните мрежи, за да доста да разширите вашите знания и да следите това, което правим. А пък ако имате някакви въпроси и коментари, сега ще се радвам да ви отговоря. Ако не, в последствие може по мейл или пък пак онлайн. Така, набързо свърших, но така ще имам повече време за въпроси, ако имате някакви ваши... Добре. Някой използва ли някои от тези инструменти да има наблюдение с тях и да... видяхте ли полза и какви наблюдения ви дадаха? Да. Еми да, тук вече са сблъскани гигантите, нали, американския, руския софтуер, така че... Защото те са реално JavaScript, нали, всички са така базирани, няма как, но с Hotjar или Lucky Orange не сме завлязали никакви проблеми, нали, с антивирусни програми да църка, че сайта е опасен или пък Google, така че Hotjar или Lucky Orange са добро решение. В момента даже на клиента, този код седи, те работят нормално и всичко окей. Да, и те също имат, както и фонията, и хитмап, така че почти всички са с много подобни функции. Това е изключително интересно за което казват колеги АБ тестове, но дори нямате представа какъв клиент ще влезе, през какво устройство, през какъв интернет, от каква географска ширина и как ще се държи в сайта. А пък това нещо ще ви даде обратна връзка, да видите какво реално се случва в вашия сайт, без да гадаете. Това са съвсем реални хора, които влизат. И на тази база да се направите изводи, дали всичко им е удобно в сайта или пък някоя част на страница на сайта е много далече разположена. Значи трябва да е до 3 клика, за да я предвижите по-напред или да направите преки връзки към нея. Тук, да. Ето тук беше също тези този надпис. Значи те се изкъртаха да кликат по този надпис, който не беше нищо, просто пише. И аз го направих линк към най-важната услуга на клиента и просто потока се тръгна, нали, по началната, към услугата. Оттам вече те се запознават с нея, има бутони веднага бук. Бук нава или пък се обади. Нали, вече през телефона знае, че веднага може да се звъни. И... Да. Просто това дава допълнителни идеи, които дори не предполагате, че може да ги реализирате. И се сетих този ден за реален случай, поръчих ни добавки за жена ми. Търсих тях в Google. Единия сайт излезеше на първо място в българския Google. Много силен сайт за фармацевтични продукти. Всички го знаете. Няма да го казвам. Не е спонсор тук на събитията. А другият сайт, който след това разгледах, беше на четвърто място. Значи сега при първия SEO-то си изпълнил работата, имаме първа позиция, трафик и така нататък. Обаче проблема вече там е друг, пак първи до това.
При първия сайт на първа позиция, като отидах да добавя си продукта в кошницата, отивам да го поръчам, като видях пак 15 полета и викам, няма да е този сайт, да от тук да го купя. В другия полета бяха доста по-малко. Това е, нали, което говорим, че е много важно да са малко полета. И другото е, че в първия сайт, който на първа позиция беше, имах един единствен куриер, който аз го знам къде е в Пловдив, но офисът ми е някъде в Тракия много забутан. А другия сайт на четвърто място в Google даваха избор да си избереш, нали, всички големи куриери, от кой клон на куриера да си вземеш услугата, кое знае, че време това най-се използва. Нали. Избирате си клон до вас, защото ви е най-удобно, когато вие можете да отидете си го вземете. И съответно го поръчах от другия сайт и си го взех от местния клон на другия ден. Така че колегите гледат такива записи, ще видят, че хората се отказват точно на последната стъпка, която или има ново полет, или пък няма избор на куриер, което спъва хората да поръчат от тях. И трябва да помислят тази насока, че това е голям минус. Да. Ти нямаш нужда... Да. Значи пак зависи, в различните ниши и бизнес има различни проблеми. Скоростта навсякъде е много проблем, може би номер едно. Както казах, вие като правите сайта, го тестате на компютъра в офиса или пък на телефона на Wi-Fi, който е бърза скорост интернет. А реално трябва да го тестате някъде по главната, на мобилен интернет и също така на силно слънце, да кажем. Когато, ако контрастът в сайта не е добър, това се вижда много добре. Трябва да имате пилно на бял фон, черен текст, седри букви. Понеже като блести слънцето, това се чете много трудно, ако е на някакъв газарски зелен фон с някакви оранжеви букви. Това се чете адски трудно и хората просто не го четат, не го затварят. Тоест, нали, скоростта като параметър е много важна и то се вижда при почти всички проекти, които сме анализирали така. Второто, удобството на четене на продукта, описание, представяне на дали ще е продукт, услуга или каквато е дестинация. И ето, както съм дал, че за GDPR там бутона приемам не се вижда особено добре. И това също е проблем, защото или пък ако остава панела, той закрива полезната площ на сайта. Става някакво предпокриване. Имах един проект, който тук не съм дал, който при мобайла агенцията, веб агенцията беше изсилила, излизат 4 продукта, отляво изкача едно банерче за промоции, отдолу изкача едно чатче, отгоре изкача едно пише абонирай се за бюлетин 10% и вече отдолу продукти не се виждат. Полезната площа е под 1%. На компютър това е идеално, ама телефон е отвратително и аз им казах да го правя, защото просто няма как да влезеш да разгледаш продукти. Та, нали, няма универсално за някакви топ 3 и топ 5, може би единствено скоростта и удобството, но трябва да си сложите видеозапис при вас и да разгледате ваш сайт и какво се случва. И Димо каза, че имаш друг въпрос или? Да. Здравей. Тест. Да, готово. Проба. Да. Спомена за намаляване на полетата в чекаут страницата. Намаляване, как искаме по-малко информация или правим едно поле, което съдържа всичко, което трябва? Едно, което събира, както показах. За адреса видях аз. Адреса може да съберете от Варна, 9000 беше Кода Май, улица Иван Азов, 37. Това в едно поле може да се събере изцяло. Трябва да е по-дълго примерно, но пак също за името. Няма смисъл да правите Иван, Петров, Стоянов, три полета, като в едно може да се напишете трите. Да, да. И
някакви кодове, другите пак може кодове към града. Не. То, помислете, потествайте го няколко пъти, дайте на познатели да поразгледат или пък пак гледате записите, а хората по полетата и си пращат поръчката, значи те са окей, вече сте постигнали баланса. Но ако пак в някакъв момент им обръзне да пишат, защото те на ден попълват по 20 сайта, какви ли не неща, и вече им става мега досадно. После виждам на второ, трето поле човека спира и удря хикса и не изпраща нищо. Значи той е по-склонен да не си изгуби време, отколкото да си купи това нещо. Трябва да му улесните да няма, когато да даде пари за вас, вашия продукт или услуга, той трябва да няма спънки, трябва да е улеснен. Пътя да е много гладък и много лесен и кратък. Именно затова, виж тук от две полета горе и четири долу, може да станат само две. Това е много голямо намаление на полетата броен. Това телефона, нали, това телефон, така че той... Но виждал съм дори телефон на страна, код на оператора и чак тогава вече телефона, което е безумно. И, нали, при положение, че 60-70% трафика е мобилен, на телефон е още по-трудно да си пише. Нали, ако има сайт, който елементите са близо един до друг, не се натискат много лесно и добре, то още повече влошава ситуацията. Това са имени указания на Google, един огромен PDF, който те са анализирали хиляди e-commerce и други сайтове и са извели една статия с най-добрите практики, които са на база на много-много анализи и опити. Ние в нашия сайт на SharePact, аз там съм написал, подготвил. Тя е свързана с Mobile First и там са дадени най-добрите практики за как да бъде хедъра, как да бъдат менютата, категориите, продуктите. Може да разгледате или мога да ви изпратя линка да прочетете там. Добре, мерси. Още едно половин въпрос ще имам. Да. Относно записите, които записваме, както е с Hotjar спомена, да. Трябва ли да обновим или добавим някакъв параграф в условията за ползване на сайта, че ги следим или... Може... Ами не, де-факто вие следите, истина, че следите потребителя по много начини. Google Analytics също го следи, което те анонимизират данните, така че са GDPR съвместими, няма страшно. Не пише там кой е къв и просто общи данни, нали, географски, колко време престоя, минута ли, 5 минути, от къв компютър, телефон. Няма нужда да ви уведомявате за това нещо. И вече всичките услуги са GDPR съвместими. Здравейте. Да. Първо поздравление за лекцията. Искам да ви питам куки, полисито, как може да го направим по-малко, така че да не пречи на клиента? Тъй като виждам, че това е доста голям проблем и аз лично го срещам всеки ден. Ами, един е брат чисто дизайнерски CSS стила да е някакво по-финно, по-тънко, макар че пък то първоначално трябва да е добре видимо, за да той да каже да или не. Но след като каже окей, може да се сгъва на едно пъти, вече ще остана миниатюрна иконка някъде въгъла долу. Ако той реши да след време, трябва да има опция да си промени мнението, да му дадете тази възможност. Така че тук малко е въпрос на... Може би на усет спрямо това какво клиентите предпочитат. Ами, първоначално може да е по-видимо, обидно вижда съм отгоре. Когато веднъж човек приеме, вече там татък това се скрива изцяло, става нещо минимално във ъгъла, което да не пречи. Защото съм виждал, ако е долу в дясно, там излиза и чата, и куки полиси, има стрелка нагоре, която ви връща, и тъй като са три към върху долу, не знаете върху кое кликате, много пъти не работят или работят това, което не вие искате. Тоест, вие си да цъкнете да ви премести браузъра горе, а пък той ви се отваря чата, което е пак, това би трябва чата да усвоите отляво, да няма припокриване двата елемента. Разбрах, благодаря ви. Здравейте. Какво мислите за изкачащи поп-ъп и предлагащи отстъпка? Да развалят ли към вържа рейта или го подобряват? Според вас. Ами, първо
повечето пъти, когато съм виждал, изкачат почти веднага, а пък то няма логика. Тоест човек трябва малко да поразгледа сайта, своите продукти и след няколко страници тогава да се появи този поп-ъп, защото аз трябва да се запозная с дейността и стоките на сайта. И като цяло напоследъка много не се гледа на тях добро око и Google не ги харесва, предпочита да казват да се минимизират. Може би има тенденция, че най-съуспешни, ако човека тръгне да затваря сайта, т.е. го напуска, нещо не му харесва цена или друго, да му предложите някаква отстъпка, за да го накарате да купи. Но като цяло лично не ги харесваме и ги избягваме, но ако правите, направете го да е по-късно да излиза, защото не веднага след 3 секунди като отворен сайта. И нека да е малко по-така дискретен, как да кажа, и възможно да се затваря, защото съм виждал дори такива, които не можеш да ги затвориш, което е изключително дразнещо. Човек затваря без диска, затваря целия сайт, а не е само поп-апа. Но пак е въпрос на преценка, зависи за какъв тип магазин става въпрос. За сайт, нали, услуги или магазин, или... Благодаря. Да. За теб. Да, кажете. Обратно към полетата с личната информация реално. Вие казахте, че хората на ден няколко пъти попълват такива неща постоянно. Много пъти, да. И реално по-голямата част от тях им се попълват автоматично. След като им се запишат на устройството, което ползват. Да, ако сте си нали, дали браузъра да помни име, адрес и така нататък, да. Да, по този начин не ли е реално по-добре да са стандартизирани по някакъв начин, че да може веднага да се напълни всичките полета с един клик реално, вместо всички да са различни, някои по-къси, с по-малко информация и така нататък. Ами... Значи той помни, ако примерно имате поле за имейл, във всеки сайт, където това ведете имейл, той ще ви излиза ваш имейл, който е запомнен, но ако вече имате някъде двете имена или едното име, то е различно. Тоест някак ще помни Иван Петров, другите ще Иван Петров. Да, защото реално съм забелязал на някои сайтове ми ги попълват точно, но на друг като отида ще ми попълни на името и името и фамилията. Ами това и аз всички го правим с цел да прескочим това попълнение на тия 50 полета, но не пък всички се запомнят в браузъра данните. Виждал съм доста хора, които от съображение сигурност или пък незнание, не го правят ми си ги пишат ръчно. Затова вие не знаете клиента как ще работи той, дали ще ги запомня в неговия браузър или не. По-добре е така да. Или просто сложете видеозапис, изгледайте го след две седмици, да видите как се държат. Ако нямате напускане на сайта при финалната поръчка, значи при вас това не е проблем. Нещо друго може да има, което. Трябва пак да се анализира. На всеки случай е много персонален. Няма такива уникални общи решения. Благодаря. Аз запитам, да. Средно колко записи са необходими, за да се установят проблемите на един сайт? Ами, значи ние слагаме кода, изчакваме да кажем към две седмици да се посъберат записи от потребители, които са разглеждали сайта. И аз средно изглеждам между 30 и 50 видеа, те са по една 2-3 минути в някакъв този диапазон. Като там може да си ги филтрирате по дължина, предимно гледам по-късите, както ви казах. Защото ако имате така блок с някаква специализирани новинарски материали и човек стои в него 5-10 минути, значи той е му интересен и вие нямате проблем. Той е вашия идеален клиент, той чете, разглежда, стоим дълго, то е окей. А ако някой влиза 3 секунди и го затваря, значи или това не е неговата тематика, или пък нещо му е подразнило. Ако има нещо, дето казахме поп-ап да изкача, или пък дизайна не му работи, менюто не може да кликне в някаква категория или нещо друго, значи трябва да видите там при тези късти престои, там са проблемите предимно. Които са 3 секунди, минута, до минута и половина, максимум до 2. Сортирате и гледайте само тях късти.